появяват на сцената. Не мога ли да разбера защо? Защото ми омръзна да си говоря с ватмана. Ден, 2, 3, години наред говоря само с ватмана. Сега пък се прави на луда. Стар номер. Остатък от миналото. Какви ватмани намесвате тук? Моля да не говорите за ватмани в поверения ми театър. Защо крадете? За какво ви трябва сцената? Исках да поговоря с хората. С кои хора? С тези, с моите съвременници. Къде да няма съвременници? Като си ми съвременни, защо ме сваш чантата? Нали сме съвременници? За какво ти трябва да говориш с твоите съвременници? Мръзна ми с ватмана. Години само с ватмана. Добре ли тогава защо говориш с ватмана? Защото е забранено. Пак се прави на луда. Ма не се прави, нали сте виждали във всеки трамвай пише забранено да се говори с ватмана. Това е факт. Пише. Добре, ти защо говориш като е забранено? Какво мога да правя? Моите възможности са малки. Аз не мога да изпратя сина си посланник, само защото тукашното уиски се е влошило. Не мога да раздавам държавни служби, не мога да раздам и 100 декара гора, като по този начин наредя фамилията си до 9-то коляно. Ама и аз съм човек. И на мен ми се иска да направя нещо, което е забранено от закона, за да погледна децата си в очите. И какво направи? Минах на червена светлина. Дегенерат! Престъпничко! Рецидивистко! Но ме глобиха. Моментално изпратиха ме в неделно училище. Писаха писмо в службата ми. Окачиха снимката ми в училището, където учат децата ми. Но моля ви се, показаха ме в предаването Лъч. И от тогава говоря с ватмана. Точно под табелката, на която пише, че говоренето с ватмана е забранено. Хем е забранено, хем е напълно безопасно и най-важното, напълно в моите възможности. Обаче ти омръзна и рече да поговориш с съвременниците си. Затова откраднах. Много ми е интересно. Какво ще им кажеш? Да почвам ли? Уважаеми съвременници, признавам се, аз не съм открила пеницилина, аз съм съвсем обикновен човек. Но имам проблем. Не знам какво да говоря на децата си. Когато аз бях дете, на село още говореха и помнеха как Митю Белия откраднал 3 мула. Но през Турско ги откраднал, а и внуците му и правнуците му не смеха да погледнат хората в очите. Той си беше бялата врана на рода и на околията. Момите от неговия род даваха тройна сестра и никой не ги искаше. И днес аз съм бялата врана на квартала. Живея от едната заплата, не изчуквам автомобили, не вземам подкупи, в дюшека ми имам парцали, а не хилядарки. Само аз от целия пот си стуквам дюшека, останалите даже не го изкарват. И всички ме напуснаха, приятелите ме гледат накриво, само защото не съм лежала в затвора и в гаража ми няма 2 коли. Аз даже нямам и гараж, нямам скандали, не съм се напивала като хората, не съм трошила прозорците на половината блок. И в резултат на това кварталната общественост ме сочи с пръст и страни от мен като чумава. Така се обърнаха нещата, уважаеми съвременници. И мен ако кучета мяли, то кажете ми какво да говоря на моите деца. Как мога да ги възпитам? В буквара пише едно, във вестниците друго, в живота става 3 и 4. Малкият ми син иска да го водя на лекар. Лекар уши очи. Няма такъв лекар, му казвам, има ушино с гърло. Не, казвам ми, трябва ми уши очи, защото едно чувам, а съвсем друго виждам. Детето си мисли, че е болно. Какво да правя, уважаеми съвременници, откъде мога да му намеря такъв лекар? Ето това ми е проблемът и ще ви бъда много благодарна, ако ми помогнете да го реша. Съвременници! Вижте, тук е театър. Ма че да не би само тя няма проблеми, аз имам. Добре, за сега театър ли ще правим или ще поставяме проблем? Откъде на къде тя може да говори с съвременниците си, а аз да не мога? Тя има проблеми, а ние няма, така ли? Вижте сега, това тук е театър. Ако започнем да разговаряме с съвременниците си, къде ще му излезе краят? Знам го аз вашия театър. Непрекъснато средновековие
върхове и принцове. И то чужди. Няма си ние наши принцове, ще гледаме чужди. Сме специалисти, за театър не разговаряме. Имаме си ги достатъчно и в театъра. Сега моля, напуснете сцената. Ама защо не го дадете да каже? Нали той ни помогна? И ако не беше той... И Вазов казва същото. Какво казва Вазов? Какво казва Вазов? За моралните стимули. Като няма поето награда, вдъхновение чезне, фантазия отпада. Той да не е поет. Метеоролог съм. Виждате ли? Метеоролог. Каква награда? Какво вдъхновение? Спрете този сняг, ще ни затрупа. Само две думи, моля ви. Две може. Едно с рич. Съвременници. По-кратко. Добре. Вие нас на маймуни ни обърнахте. Кои вас? Метеоролозите. Ами така го кажете, какво да обобщавате? Добре. Вие нас, метеоролозите, на маймуни ни обърнахте. Ние предсказваме времето, определяме климата. Сега навсякъде за климат се говори. Обаче какъв климат? Никакъв климат. Пълно объркване и ненаучност. Ама какво пак обобщавате? Поетите не обобщават, метеоролозите обобщават. Кажете го кратко и ясно. Много вятър правите съвременници мои. Много вятър. Оформим ние бъдещите полета, анализираме спътниковите снимки, дадем нужно обоснованата прогноза и изведнъж ни в клин, ни в ръкав на страната се появява вятър. На целия европейски континент тихо, а на страната вятър. Ненаучен, необичен, не базиран на нищо вятър. Този прави вятър на лози, втория на третия, третия на четвъртия, едни вихри и талази заливат отделни райони. Всякаква прогноза отива по дяволите. Това вече не е професия. Какво да правим съвременници мои? Вече не знаем какво да правим, за смях станахме. Край. Това не е конгрес на метеоролозите. Сега моля, напуснете сцената. И вие също. Да. Ама знаете ли какво казва Вазов? Не знам и не желая да знам. Какво ви е казал Вазов си е ваша работа. Сега моля, напуснете сцената. Нали има гласност? Защо не се пуснете сте тогава, а? Гласност не значи който има проблем да излезе на сцената и да си го каже. Сега моля... Но ние също имаме проблеми. Не е справедливо. Едни могат, а други не могат, така ли? Нима човек трябва да открадне, за да... Аз имам проблеми ли? Така ли искате? Тук, сега... Ето. Вече ги има. Ало? Да, има директор, има, да. Никаква бъркотия, не. Ей сега, започваме след минута. Не управляем, не, в никакъв случай. Всичко ще бъде управляемо. Но... По-внимателно. Да, разбирам, да. Сега бе друг вятър. Да, разбирам. Да чувам. Моля, кажете си проблема, за нас е удоволствие. Съвременници, ученици мои. Какви ученици сега? Аз цял живот пиша учебници. Авторка съм на задачи по математика. Но не си за басейните, нали се сещате? Един басейн се пълни от една тръба за 2 часа. Вие ли сте тази жена? Знаете ли, че бяхте най-псуваният човек в нашето училище? Знам. А мога ли да продължа? Да, извинявам се. Съвременници, ученици мои, ако смятате, че за 30 години съм ви дала нещо, макар и малко, помогнете ми сега и вие. Намерете ми пропуск за басейн. За какъв басейн? За плуване. Това ли е проблемът? Не, проблемът е в друго. Когато започвах, в цяла България имаше само един басейн. В централната баня, но той беше от друг тип. Пълнеше се и се празнеше през тръби. Поколения след поколения решаваха задачите с басейни.
един четвъртокласник не ми заяви, че това е невъзможно. Кое? Един басейн, който събира 600 хектолитра вода да се пълни през една тръба за 2 часа, а да се изпразва през 2 тръби за половината от силността на котангенство на числото пи, повдигнато на квадрат. И аз мисля, че това е невъзможно. Все пак на тази задача ме скъсаха на матура. Теоретично всичко е вярно. Няма грешка. Но ученикът ми заяви, че сега басейните въобще не се пълнят през тръби, а по съвсем друга система. А ти реши задачата, му казах. А това как се пълнят басейни е друг въпрос. Той обаче каза, че задачата на училището е преди всичко да подпомага практиката. И ако не съм чела най-новите документи по този въпрос, не е било лошо да ги прочета. Ето тук скипнах и му казах, че нашата задача на тази възраст не е да се учим да пълним и празним басейни, а чисто теоретично да се научим да решаваме задачи. На което той отговори, че чисто теоретично може да изчислим колко ангели могат да казват на върха на една игла, но какво ще помогне това да надминем Япония следващите 15 години? Ами, ние не бяхме толкова умни. Като не можем да си решим задачата, си отнасяме двойката и то. Аз също сега да му я пишем, но директорът заяви, че не е било лошо да изуча един съвременен басейн, да преустроим малко нещата и в математиката. Навсякъде става перестройка. Обаче, за да се преустрои математиката, трябва да се преустроят тези от басейните. За да се преустроят тези от басейни, трябва да се преустрои топофикацията. За да се преустрои топофикацията, трябва да се преустрои механизацията. За да се преустрои механизацията, трябва да се преустроят финансите. За да се преустроят финансите, трябва да се преустроят балансите. За да се преустроят балансите, трябва да се преустрои търговията. За да се преустрои търговията, трябва да се преустрои голямата химия. А за да се преустрои голямата химия, трябва да се преустрои малката правда. И тогава ще пропадне всичко. Моля, всичко! Володя! Скъпи съвременници, аз, как да ви кажа? Не, моля ви, не се стеснявайте, кажете си проблема, да. Моя проблем е, че много ходя на театър. От малка ходя и всичко съм гледала. Затова останах и неомъжена. Стоя сега сама вкъщи, плача и наближи да седем, ставам и отивам на театър. Така живея съвременници мои. Денем ходя из града и търся, а вечер идвам на театър. И си разбих по този начин живота, защото сцената е претъпкана с красиви хора, с високи страсти, с изгаряща любов. И аз не мога да откъсна очи от тях, съвременници мои. А като тръгна да ги търся през деня, из улиците, и не мога да ги намеря. Ма не, че не ги търся. Търся ги навсякъде. По трамваи и автобуси, из учреждения и къщи. Обаче толкова красиви няма никъде. Къде са те, съвременници мои? Не знам по какви тайни улички да пресичат, някакви скрити кюшета, някакви тайни подрези ли минават, от мене ли се крият? А може би вие знаете някое място, където се събират те, хората на изкуството, които гледаме всяка вечер тук в театъра. Няма как да ги няма, защото, нали, изкуството е отражение на живота. Значи са някъде тука, редом. Обаче не мога да ги намеря. Моля ви, помогнете ми, съвременници мои, защото животът ми си отива и аз остарявам. Не искам да стоя все сама, вкъщи, неомъжена. Съвременници. Извинявайте, но този проблем ни е...
светлината. Какви са тия бомбета, а? Това въобще тук театър ли е? Ма, вие какво се месите в нашата работа? Ние месим ли са във вашата? Стойте и гледайте. Нали ви гледам, бе? До гуша ми дойде от вашите простотии. Веят, палят си цигарите. Абе, ало! Що не правите на идиоти, бе? А? Вие въобще излизали ли сте извън София? Вие знаете ли как живеят хората? Вестници не четете ли? Само от клуб на клуб и от халтура на халтура. Нали? Що не се огледате малко около себе си, а? Къде има вълци сега? Може би в киноцентъра там вият пред касите. Вижте, ало, вие като не разбирате, не се месете. Аре бе, то пък защото много има да му разбира, много сложно. Двама кретени се препъват по сцената и говорят простотии. Това ли ви е изкуството за народа? Такъв ли го виждате вие? А? Моля ви, запазете тишина, спектакълът не може да започне. Какъв спектакъл, бе? Това е цирк! Разигравате ни като мечки, навсякъде перестройка, а тук вият вълци! Ама вие не виждате ли, че те играят трудно? На пръв поглед само едно, обаче всъщност е друго. Ой, моля ви, престанете с тези вълци. Вълците са символ. Какво друго? Не ги ли виждате? Вият, пушат са цигари, какво друго? Вижте какво? Аз плащам, чувате ли? 3 лева съм дала и не искам друго. Аз искам театър. Добре, Ами стойте си тогава вкъщи и си гледайте телевизора. Хайде, стига вече елементарни разсъждения. Стига вече този масов вкус. Това е подтекст. Трябва да сте го учили още в отделенията. Под какво е, не знам. Но мога да ви кажа, че аз съм от Бели Искър и там такива работи няма. И какво го няма? Ами ей такова, значи не казват истината, бодалкат ни. Коя истина? Как така, коя истина? То да няма 100 истини. прекратете, моля ви, прекратете. Вие нямате дори екзистенция минимума. Аз може и да го нямам, Боже, екзистенция минимума. Аз може и да го нямам. Обаче Бели Искър вълци няма. Такива кретени също. Вие сте абсолютен примитив. Не знаете ли, че изкуството не е просто отражение на живота? Както казва Шакал. Ако няма нещо и реално в изкуството, тогава то не е реално. Той да дойде в Бели Искър и тогава ще говорим. Шакал. Да дойде в Белис. Господи! Какво Господи бе? Какво Господи бе? Аз идвам тук от Бели Искър, за да гледам театър. А те ми изобразяват Бели Искър. И то за 3 лева. Абе, къде го има това, бе? Къде дава така? Айде стига сте ни правили на идиоти, а? Ние какво? Като сме от Бели Искър, сме ли реални, така ли? Като не ви харесва, моля ви, излезте. Излезте. Да изляза. Излезте. Да изляза? Еми ще си изляза. Няма да седя тук да ви търпя пустотиите. Театър! Моля ви, запазете тишина. Шам.
не е било. Петрохан затворен. После върти през Върбишкия проход. После през Хаин Буас. Че и го наспугахме до Белово, бе. Че и катаджията на Витиня се заяде. Ма не може с автобус за 50 души да ми се возят 80. Абе, какви 80, му викам. Те повечето са дамаджани. Хубаво, не дей така. Прав си. На ти 2 дамаджани. Да влезем в правилника, бе, да ги нали? Ама това е нищо сравнение с София. Единия път еднопосочен. Другия само за Мерцедес. Третия в ремонт. По четвъртия автобуса не може да обърне, че и витрина трябваше да разбиваме. Айде сега, сви пак наляво, дай малко назад. От тук ти свиркат, оттам ти кряскат, от онам те глобяват. Абе, полудяхме, бе, полудяхме, бе. По едно време шофьора слезе и вика: аз се отказвам, който ще да кара. Че и автобус трябваше да карам, бе! Абе, Господ да беше и той щеше да закъсне. Ма нищо, ще наваксаме, ще наваксаме. Вие май сте поотпочнали, а? Я гледай сватята какво е подготвила, бе. Сите сняг вали като маргарина. Какви сте ви, бе? Човече, вие кой сте? Оберкамък! Човек, сватята къде е, бе, че ние малко закъсняхме? Питам, вие кой сте? Кой бе? Кумът? Какъв бе? Каратанасов бе! Абе, сватята къде е, бе? Каква сватя? Каква бе? Сватята на Цончето, дето ще се жени тука. Каратанасов, сбъркали сте адреса. Тук няма никаква сватба. Как сме го сбъркали, бе? Сватята ми го начерта. Его, бъркутам. Това, тук Раковска ли е? Чакай, какво става? Чакай, бе. Това Раковска ли е? Да. Раковска е. Свиваш поличката и веднага. Ами сигурно е в унгарския ресторант, от среща. Не! Ние там бяхме. Мишава работа, бе, 5 бройлера ми свирят на цигулки. Тук е, ти казвам. Като гледам, хората са таман, около 5-600, ама ние само толкова сме канили, бе, само родата. Да. Каратанасов, ти не си добре. Това тук е театър. Не ти ли прави поне малко впечатление? Че какво като е театър? Ама таман! Няма да ни се моткат в краката разни келнери. Театър, какво му плащаш? Ти не осъзнаваш ли, че в театър е невъзможно да стане сватба? Щото не познаваш сватята. Не познава сватята. Тя, ако потрябва, е Народното събрание. Отгоре ще ти наеме. На нея само и постави задача. Назад не знае, бе. Кръгом и пак напред. Ти по-добре питай твоите началници. Дали не са наели тука театъра за сватбата на Цончето? Че човек закъсва заради едната липса на информация. Да, питай. Напуснете незабавно театър. Веднага. Ама ние сме лесни, ама ти по-добре питай, па тогава го ни. Ти деца храниш. Няма какво да питам. Аз знам. Абе, питай бе човек, Цариград с питане се стига, не със знаене. Питай бе, какво му плащаш да пита бе? Слушай, тук отдавна трябваше да е започнал спектакъл. Сцената не може да стои празна. Хората ще се разотидат. Додето питам тук какво ще стане. Че кой ти е казал, че ще стои празна? Ама ние сега ще запълним бе, то колко му е. Това, дето аз съм го довел. Цяла България е различна. Един театър ли няма да може да не оправи бе? Хизарска китка! Тебе ти е леко ме да си най-отре, яшко ме ти
Старейшината на нашия род, опората, народен човек. Какво като е народен човек? Защо са се облекли в тези костюми, а? Какъв е този бит пазар, Кара Атанасов? Защо са на сцената? Ми така по-спокойно. Дом на народ. Как по-спокойно? Как по-спокойно? Да те са разграбили гардероба! Абе, какво да ги правиш? Народ попнаха из театъра, набараха гардероба, всеки навлича това, дето му душа сака, като децата са. Обаче много интересна работа. Всичко се хвърля на короната. Иначе всеки пише, произхождам от бедно, но прогресивно семейство. И прочее. Ама да ги беше видяла, ще се избият за пустата му корона. Ей, Йовка, дето произхожда от бедно, но прогресивно семейство. Копчила се не я пуска. Бедна ли си прогресивна, какво си се вкопчила? Има и по-прогресивни от мене, вика тя. Нека те пусна. И рита по-прогресивните покапачки. Голям цирк, голям. Накрая, за да има мир, я взех аз. Обаче малко сърци играйте ми. Това ви е слабото място. Я виж киното, задръсти се от царици. А тук една корона за колко по-напред. Само това остана. Сега да ни казвате и какво да играем. Карата нас! Я. Какво сте? Тази жена ми се вижда ядосана. Питахте ли дали са дали театър за сватбата на Слънчето? Ми питахме. И какво? Никой нищо не ти казва. Всеки вика, питай по-нагоре. Нагоре, нагоре свърши се кислорода. Толкова нависоко отидохме. И какво? Нищо бе. Всеки вика, питай по-нагоре. А за по-нагоре тя кислород няма. За това е притеснена. Защото ни тъй, ни оней. Как да се... Прави хората! Станахме за смях! Салита пия, като че ли са в поема! Изпорило някога се като за задивесни! Театърът е пълен с графове и графини! Беше тръгнаха с тези консуматори, кукушкари, нафтачи! Диво не може да го измислиш по-диво! Абе, Пепо, не дей така рода сме. Кой бе? С тебе ли съм рода? Консуматор с консуматорите! Берушина царица! Да. 20 000 пилета гледа в двора си! 4 000 левчета да се имича! Само тя има! Пепо! И какво бе? И какво? Как ти купи една книга бе? Ма как ти помисли за нещо духовно? Събира трупа, къщата е пълна, главата е празна. Къде отиваме бе, Лело Цонки, с тези консуматори? Пепо, спри се малко. Бе, тази ми е от нашия народ. Тази сменена в родилното си сменена. Тъпкана е с пари. Абе, а ние духовните водачи на нацията. Няма е пукнат лев. Къде отиваме бе, Лело Цонки? Лело Цонки, кажи им, че те е фрасна. Бе, може да сега тук пред толкова народ. Говорят ли за такива работи? И за стопанската милиция също ходят на театър. Що не е верно, нали? Донесете пръчките! Отивам. Като кажеш истината, веднага пръчки. За бой с пръчки! Поверения ми театър да не съм Ти чула. не се меси. Дай! Пепо, ела. Щупия. Лело Цонки. Като ти казвам, щупия. Йовке, щупия ти. Дайте сноп. Пепо, щупи ги. Не мога. Йовке, щупи ги ти.
защо? Пепа, Защото са много. не са много, а са единни. Така и ние, нашият народ, трябва да сме единни. Иначе ще ни чупят един по един. А сега, целунете си. Айде. Пепа, айде. Айде. Така би искал. Единни и сплотени. Айде, айде. Това ще кажеш, а? Голям род сме ние. Не се издържа вече! Не се издържа! Какво се е случило? Там е работата. Че нищо не се е случило. Нищо не се случва. Стоим си до гушата перушината и чакаме нещо да се случи. И си попълваме списъка. Какъв списък? Всяка нормална нация, като отвлече самолет, какви условия поставя? Какви? И да се освободят там поне 5-6 души, нали? Да. А наш човек, ако отвлече, знаеш ли какви условия ще постави? Какви? Да се вкарат в затвора поне 10 души. Колеги, приятели, началници. Всеки си върви с списъка в джоба и си го попълва с нови имена всяка седмица. Не, че ще отвлече самолет, то за тая работа кураж се иска. Ама така, да не се мине, ако случайно самолета, дето са го влекли уния, се случи. Той да си го има списъка в джоба и да се присъедини към исканията. Та ние все към исканията се присъединяваме. Другите действат, а ние се присъединяваме. Онзи ден чета във вестника. Обиколили земното кълбо. Самотен мореплавател. С една плътнокотка само. Обаче доказва величието на човешкия дух. А като я гледаш Йовка, ма тя какво ти доказва? Ние гледаме пилета. Добре да вие не гледате пилета, защо не го обиколите? Да ти кажа ли защо? Кажете да. Кога да го обиколя? Всеки ден съм на работа. Ти представяш ли си? Отивам аз при директора и му казвам, аз отивам да обикаля земното кълбо. Че нали първото нещо, което ще направи, след като ми премери температурата, е да ме попита по каква линия. И аз какво? Ми така, почасна, за величието на човешкия дух. Че нали изгарям права още там в кабинета до фикуса. Кодекса ми дава 2 месеца. Един платен и един неплатен. Ходи ти обикаляй земното кълбо за 2 месеца. И той един от тях безплатен. Ами, да, аз не бих, става ми лошо. Абе, остави сега жената ти. Но да речем, че напусна работата си за величието на човешкия дух. Оставя децата си гладни. Какво мислиш, че ще стане? Какво? Няма да има плътноходка. Плътноходки няма подпътнат път. С тях се разкарват разни. Но, ако по някакво чудо се здобия с плътноход, то той ще разбие и ще трябва да се ремонтира. Ти знаеш как стават ремонтите у нас, то... За ремонтите си права. Нещо не върви с ремонтите. Нашия театър от кога трябваше да Ако влезе? потърсиш карта на мусоните, пасатите и там разни голфстрими, карта няма да има. Ако има, тя ще е пълна с грешки и ще имам да се лутам между огнена земя и Нова Гвинея, докато не ме изядат на курите. Или човекояците, или дивите зверове. Не знам си аз, няма да ми се размине. При такова положение нормален човек тръгва ли? Кажи ми, тръгва ли нормален човек? Парата! Ако до половин
почнем. Да знаеш без мене. Виждаш ли я? Интелектуалка. Това ли ще гледаме сега? Те ли примитиви? Защо не започва спектакъл и схвърлете ги най-после? Виждате, ситуацията е сложна. Не виждам какво е толкова сложното. Ми схвърлете ги и да почваме. Айде, стига вече простоти. Стига вече балканщини. Къде е тук животът на човешкия дух, а? Сега сме края на 20 век. Ние ли сме простоти? Ние ли сме балканщини? Значи народа, дето ви храни, облича и простоти, така ли? Като ви изкараме на пазара чушки и домати, не сме простоти. Ама като ви дойдем на театър, сме простоти, така ли? Нас не влизай в перекаля локти. Моля ви, да влезте ни в положението. Няма заплаха! 30 години вече само това правя. Влизам някому в положението. Как някой да влезе в моето положение, а? Как да влезе, бе? Я се погледни каква си. Моля ви, прекратете тая простащина театъра за държава. А държавата на кого е, бе? На народа! Моля ви, прекратете този кич! Ти си кич. Карата нас! И това ми било сатиричен театър. Правилно ви отнеха званията. Народни артисти, заслужили режисьори и там театъри на културата. Карата нас. Защо влизаш в спорта с публиката? Хората са прави, дошли са да гледат театър. Не може така да ги разгонваме. Ма тя обижда народа, бе, началство. Това преглъща ли се? Тебе да те нарекат кич, ти как ще се почувстваш, а? Ти защо се разправяш от сцената? Имаме си достатъчно артисти. Не сме опрени до тебе. Не, моля ви. Началник, моля ти се, не се ядосвай. Тая не е добре. Ето, аз се ядосах и огладнях, бе! Ти не си ли гладна, бе? Минчо, донеси нещо за хапане, че ще повредим гъстите така глазите. Тръпни се! Юрги, не дей! Тръпни се, ще стрелям! Аз те предавам. Гошо! Ответе, що ще ви гръмне двете! Жоро! Мот ти мълчи! Жоро, ти не си такъв човек, Жоро, забрави ли? Като ме целуна за първи път. Няма на 7 години, Жоренце, ти беше горяща блузка. Не говори! А зетовете на училището и пионерския лагер, дето се заклепва във вечна любов. Това не е чуя повече. Пиго! Момина чешма, дето ловеше луната с ръцете и ми я даваше. Нали не можеш да живееш без мене, Георги? Дали ти бях първата и последната? Мога ти казвам. Защо ми даде тогава пръстенчето? И ми каза, че нищо няма да ни разделя. Стрелям! Стреляй тогава! Стреляй, какво чакаш? Я кажи ми! Мъчелен бях. Лекар! Лекар! Помощявай, лекар! Лекар! Мале, това оплът! Викайте баба Кена! Викайте баба Кена! Ето. Сега пък имаме видения. Какво е това? Кое, бе? Това, което не играе. Абе, това е баба Кера, бе. Тя от наша страна, от страната на булката. Той е срещу уроки, гледа на кафе, познава всичко. Здрасти, баба Кера. Здрасти. Той то. Той е оплът! Донеси 3 барабонки от коза. Това е директора на театъра. Ау! Да я поживи Господ. Няма да и задълго. Абе, бабо Керо, не беше сега така жената. Тя от нашия род ли бе? Не бе, директора на театъра е на това тука. Е, на чутка младоженека. Права съм рекла тогава. Ма да не се плаш. Може да и се размини. Тичо, коса на барабонки. Тръгвам
бабо Керо? Вълна! Защо ти е подарък ли? Тя е 40 килограма. Ама, защо ти е? Защо? Тя е 40 килограма. Чух де, ама за какво ти е? Чула си ти, ама не си разбрала. Нали той ти казвам? Тя е 40 килограма. Ама какво ще правиш? И какво мога да правя с 40 килограма вълна? Ще ги дам за отнесени от вихара. За какво ти е на тебе отнесени от вихара? За образование? Какво образование? Средно. Ще ти те първо да се образоваш ли си решила? Не, той за внука. Защото не може да мине в 5 клас. Много учи, пък нищо не знае. Че какво ще научи от отнесени от вихара? Там тематиката е друга. Той нищо няма да научи. Обаче сега той върви. Тройка за отнесени от вихара. И ти му правиш бележки. Ко да го правя? Обаче свърших овцете. Тая беше последната. Дичо! Какво стана с телефонките? Ама, бабо, това е за Цонка, не е за мене. За Цонка? Хайде, Дичо! Баба Рабонка е това, бе! Бате, Дичо, разваляй сватбата. Не мога. Любов? Ма каква любов, бе? Ма то, ако беше толкова хубава, Паракон ще да се продава. не. Дума да не става. Аз си имам сел при Георги. Георги, Какъв Георги? Не, началник, дай ми чувате от кабинета, трябва да звъна по телефона, ще ходи при Георги. Аз пари съм дал за тази сватба, бе. Побързай малко. За разпутте. Бабо Керо, я да ми гледаш ти на мене, а бива ли? на боб или на кафе? Седно, Ами, няма. то все едно. Добре, да каква е разликата, боб кафе? Сега ще я кажа. $7.15. Какво? $7.15. Разликата. Чакай, как така? Виж, на боб е $52, на кафе $44.85. Разликата е $7.15. А ти в долари ли вземаш? Ами, ако имаш марки и то бива. Ама западни, без дойч. Валута искаш да кажеш. Валута, бабе, валута. Ама как така валута? Откъде на къде? Материалите, баби, материалите са вносни. Боб кафе не се с валута. Как иначе? Всичко се внася. Бабо, значи ти валутен план гониш, а? Ами, такъв е животът, баби. Значи $52 на едното гледане. Аз като директор взема много по-малко. Бабо Геро, я да пробвам и аз, бива ли? Пробвай, баби, опитай и да ни стане, пак се опитай. Както казва Петко Славейков. Дай си ръката. Това тук е линията на живота. Значи сега ти
Си на 66 години. Не позна, баби. На толкова бях, когато Кока-колата беше алкохол. Какъв алкохол? Мичилов, ракия, той пишеха по вестниците. Пък после стана лимонада. Аз това не го помня. Ти много младеж, бабо Керо, излагаме. Добре, дай сърка, дай. Тук, на ръката ти пише, че мъжът ти е с 6 години по-голям от теб. Личи си, че ми гледаш безплатно. Той умря, баби. Умря още кога битълсите бяха буржуазно влияние опадък. Пък сега са борци за мир. Доста странно летоброене имаш, бабо Керо. Търковни празници не честваме, сборовете ги подмениха, никак да смятаме времето. И ние, той си го смятаме. Значи така си го смятате. Той, единият ми син, се ожени кога маншетите на панталоните бяха забранени. Пък другия, кога беше забранен да се ходи без маншети. Единият ми внук се роди кога беше забранена кибернетиката. Пък другия, кога беше забранена генетиката. Че много помниш ти, бе, бабо Керо. Много помня. Какво ли не ми е минал през главата? От тесни панталони съм правила широки и от широки тесни. От калпак съм правила бомбе и от бомбе калпак. От брадаци съм правила кюсета и от кюсета брадаци. Ти си цял факир, бе, бабо Керо. Ама най-ми беше трудно с Пенчо Славейков. Какво с Пенчо Славейков? Най-напред го имаше. Поет, писател, кандидат за Нобелова награда. 120 души те бяха на брой. И тъй нататък. Пенчо Славейков. Да, какво? После го закриха. Как тъй? Тъй. Няма казва Пенчо Славейков и толкова. Защо? Казва ли ти някой защо? Закриха го и толкова. Пък после пак го откриха. Откриват го и го закриват като министерство. Ало? Да, има директор, има, да. Не се ширят, не. Сред народа не се ширят антинародни слухове. По-весело, да, по-весело. Повече смях, да. Народът иска повече смях. Да, точно така. Да не откриваме стари дискусии. Да ги закриваме точно така. Да. Дочувам. Пак ли го закриха? Кого? Пенчо Славейков. Слушай, бабо Керо, какво си ми се разприказвала тук за Пенчо Славейков? Народът иска повече смях, разбираш ли? А не Пенчо Славейков. Народа ли ти се обади по телефона, Слушай, бабо Керо, нито ти си ми казала нещо, нито аз съм те чула. Сега вдигай си вълната и със здраве. Със здраве, баби. И много здраве на народа от мене, ако пак се обади.
Бял Дунав! Искам. Какво? Трябваше да кажеш искам, не Дунав. Да, пардон. Искам! Бе! Вятър се, бе! Трябваше да кажеш зиме в Балкана е така. Да, пардон. Зиме в Балкана е така! Вият! Изглътнели са! И аз изглътнях! О, големи преспи! За нас друг изход няма! Ух. Имаш ли огънче? Да. Айде, чак. Дали е близо Белискър? Началник! Стига. Началник! Търсете по дърво и камък. То от вас ще ли? Не от страната на булката, не от страната на младоженека. Ти си рекох, че е артист. Затова те питам. Артист ли или не? Този не е артист. Защо? Абе, как да ти кажа? Гледам го в калабалъка. Яде, пие, обаче не се напива. Сега, и аз не съм расъл в минерален извор, нали? И аз нося. Обаче като бърна второто кило гроздова и окото му не мигна. И си викам, то както я е подкарал, ще остави сватбата без пиене, бе. И нали съм мешал там графове, графини и твой, мой си викам артисти. Те пият по толкова, бе, на тях работата им е такава. Обаче, като люсна четвъртото кило гроздова и окото му не мигна. И вече си викам, Караатанасов, той е народен да е. Пак не може да изпие толкова и окото му да не мигне. Ние в нашата област такъв нямаме. Пък ако имахме, щяхме да го знаем. Такава дарба не остава незабелязана. Не. Все пак викам, ще го покажа на началника да не види артист, че да се докачи. Те хората на изкуството са докачливи, бе, от едното нищо се докачва. И докато си викам това, то обърна петия ритър. Не думай. Обърна го и окото му не мигна. Този ще е от Народния театър. В този момент виждам, че има едно око повече. Чуваш ли се какво говориш повече? Как? Е така. Едно, две, три. Верно. Ама и трите не трепват. Така е. Затова го доведох тук. Ти си рекох, че артист. Ние в нашата област такъв нямаме. Па си рекох, вие в театъра да не би да имате. Защото, нали сега, нови форми, нови търсения. Знае ли човек, изкуство е това, не е шега. Не. Ами... Не. Стрелчи нямаме. Тогава работата е друга. Ще го поразпитам аз откъде и що ни пие от ракията. Страх ме беше да не е артист, бе, че да се докачи. Абе, Аркадашче, откъде си? Ипсилон бета 17.
Това къде е? Младост 4? Не, освен ако не е номер на блока или... Да не е някакво селище с затихващи функции. Третият пръстен на Сатурн. Трета орбита. Орбита, младежкия комплекс. Хотел ли си? Звезда Алфа със звездие Кентавър. Ага, звънни 2 пъти, нали? Май започна да го хваща. Абе, мой човек, вие във вашата околия не си ли правите ракия, че си ми дошъл тук да ми се наливаш на чужда сватба? Ние нямаме околии. А, да, сега ще кажете, че и Езгрон нямате. Нямаме. Че още на том страница ли я карате? Каратанасов, Да. Каратанасов, ти нищо ли не разбираш? Много ясно, че разбирам. Прави се на луд. Каратанасов, това е извънземно, бе! Какво е? Извънземно от Сатурн! Погледни му очите. Преброй ги! Абе, броил съм ги, бе, 3 са. Извънземно! Че какво прави на сватбата на Цончето, бе? Ние извънземни не сме канени. Сигурно дошло до ти контакт. Ау, контакт ли? А що ми пият ракията тогава? Но като е дошъл, той да черпи. Ти не осъзнаваш ли, че това е голяма работа? Как да не, бе? Как да не, бе? 5 кила ракия и още храп, бе. Стига стара ракия, бе! Дай да установим контакт. Обаче кой да черпи? Отдавна ли сте на нашата планета? 2 пара периода. Колко? Това на колко се равнява? На 27 сектрални квантови синуса. Ага, ясно. А къде кацнахте? На 2 километра от Павликени. О, духанчето! Знаеш ли каква хубава глава ще ме има там, има ли? Атанасов! Установяваме контакт с чужда цивилизация! Това минава ли ти през глава? Премисли какво говориш. Предполагам, искали сте да установите контакт с нашата цивилизация. Пълни данни, спектрален анализ, гео и биоразрез, административно деление. Трябваше да предам пълен отчет на Y бета. И какво? Пълен провал. Ау, не дума. Проучвал съм 4 галактики и няколко мъглявини. Но за първи път нищо не мога да разбера. Забанят. Какво не можете да разберете? Нищо. Абсолютно нищо. Дори най-елементарното, което всяко дете на Y би разбрало още на втория ден, но на друго място. Не тук. Аркадаш, не се притеснявай, ще се оправиш. Най-елементарното. Обществено-икономическия строй, в който се намирате в момента. Че това го пише във всяка читанка, какво? Пише. Но на практика какво се получава? Какво? Месарят получава банани от продавача в плод и зеленчук, защото му дава месо, нали? Да. Да. Продаваш си в магазина телевизор, срещу което ти поправят колата в сервиз, нали? Да. Точно така, да. Място в жилищна кооперация получаваш срещу място в университета. Не разбирам какво неясно има тук. По всички правила на политикономията това е феодализъм. Затворено стоково стопанство. Аз на тебе брадва, ти на мене жито. Аз на тебе овца, ти на мене сол. Аркадаш, според мене много задълбочаваш. Пиши там, че сме в комунизма и това е. Какво му плащаш? Ти добре, и ние добре. Ти за отчетите мене питай.
Неспособен съм! Неспособен съм да проникна. Друг разум, друга логика. Едно дърво расте 200 години, те го отсичат за 2 минути. Живеят от кислорода, ежечасно го унищожават в колосални количества. Секат гори, от които да правят хартия, на която да пишат "не сечете горите". Не, това е друга спирала на мисленето. Това е отвъд парапознанието. Аз съм неспособен. Неспособен съм. Завалят. Не му е леко. Абе, като ми казаха, че нямате изгрон, си сетих, че съм много назаде. Да елементарни работи не разбира. Не разбирам. Затова се пропих. Тръгнах по сватби и кръщенета, пия. И се чудя какво да кажа на Ипсилон. Ти си тук 2 пара периода, а нас питаш ли? Дето сме цял живот тук. Не ви питам. И правилно правиш. Сега дай да установим един контакт с тебе. Казваш, каснал си край Павликени. 2 километра източно. А по какъв начин Аркадаш ще се озова тук на сватбата на Цончето? Атанасов, не задавай недискретни въпроси. Ти като осъществяваше контакт, аз мислих ли ти се? Остави сега на мене, аз да го питам. Аркадаш? Кара Атанасов, излагаш човешката цивилизация. Ама не го ли виждаш, че ни будалка, бе? За друго е той тука, а с онова ли хвърля прах в очите? Кара Атанасов, срам ме, че съм човек. Така ли, Аркадаш? Така е. По очите ти познавам. Щом си каснал край Павликени, значи си на половин земля. Ние там сме само мъже. Така е. Видя ли? Още като го мярнах, разбрах, че работата е друга. Пие, ама стрелчи гледа към вратата. Чака някой. Вярно ли? Вярно е. Кажи си всичко, ще ти олекна. Влюбен съм в Цонка. Мале! Отидохме! Булката! Любов. Не мога да върша нищо друго. Не ям, не спя. Не отговарям на сигналите на Ипсилон. Обаче баща и не ми я даде. Ама ти си я искал! Исках я. Той какво? Една дъщеря имал и щял да я ожени за софиянец. Да. Пак аз като съм си имал дъщеря да се я оженя за извънземно. Много ясно. Вие хора, ще станем за смях на галактиката! И ти какво сега? Да не си дошъл да крадеш булката? Исках да я видя за последен път. Щото аз съм кум на тая сватба и ако речеш да ме правиш за резил, ще ми станеш само на извънземно. За нас кражбата е непозната. Значи не сте се развили до толкова. Нищо бе, нищо. Що е време пред вас е. Едно само ме съмнява. Да не почнат да се раждат разни мънички, зеленички, извънземни, вие с Цонка да не сте оплескали нещо, Моля ви се, аз съм посветен, 7 степен. Посветен, непосветен. Аз да те питам време, че после цар далеко извънземно високо. Добре, не гледай така с тия 3 очи. Добре, вярвам ти. Ела сега да полем за познанството. Не ще знаеш, Цонка. Извънземно, ама от по-хубаво разбираш. 7 степен бил. На мене ли тия, бе? Ало? Какво? Лук ли? Прави се на извънземно? Ало? Ама, вие откъде се опаждате?
продават това, дето го няма? Как го продават, като го няма? Ами, не, то го няма другаде, а там го има. Работата е, че не може с наши, само с чужди. Да, наши купуват с чужди. Не, те не стават чужди, те са си наши. Не можете да разберете. Ами, ето, Лена Йовка е наша, обаче има пилета и тя може да ходи там. Ало! Да, аз съм Йовка. Да, аз пилетата. 20 хиляди са. Не ги ям. Пилешко нямам. Ало! Ало, загубихте се! Не се чува! Какво? Да натисна междувеждието. Да, сега чувам. Да, от утре ще подаря пилото си на държавата и ще тръгна да уча задочно. Защото усещам, че не ми достига образованието. Да, и един детски дом ще направя с парите, дето ги имам. Но ще видите, следващия път, като дойдете, няма да ме познаете. Няма слушайте Пепа. Да. Ало? Да, аз съм Пепа. Защо така ли? Знае ли човек защо? Ха свършиш училище, ха се омъжиш, ха деца, ха лозе. Обаче вече тръгвам. И стигнете ли се там във високото, аз вече ще съм в океана. Видите ли там малка бяла точка? Това съм аз, Пепа. Нищо, че Кара Атанасов не вярва. Кара Атанасов ли? Я дай тука. Ало! Аз съм. Ми как да вярвам, бе, ма то не е за вярване. На човек вяра да нямаш. Така са научили. Не, бе, не, аз не съм такъв човек. Ако знаете как ми се ще да сложа една бяла риза, па да тръгна по тия 1000 брави добитък към тоя ми ти коджа Балкан, да ми трънчат хлопките, да ме вее вятърът, да ми пеят листата. Ама аз това и казвам на Цонка, бе. Ти поне си млада. Ти го направи. Аз сега зарязвам и сватба, и младоженец, и отивам на село при Георги. Кой е Георги, ли? Какъв е? Звеновод? Ще се оженя за него, деца ще му родя. Ние в гимназията много се обичахме. Седим прегърнати, гледаме облаците. И я кажи ми, облаче бяло, отидеш, де си ми летяло, не видя ли бащини ми двори и не чули майка да говори. Стоп! Спрете ме, Тая!
Аз съм позадряма от кафеников. Ти си изпуснала най-важното свата. Ще ги видяла какви ги приказваха. Как се бяха унесли целите в зелено. Зелени са още сватия, затова се унасят. Като станат на нашите години и не унеса, ами името си трудно ще си спомнят. Като ги подхване шайбата... Абе, млади! На техните години Ботевчета води в Балкана. С гол в ръката нож, дето се казва. А те все млади стоят. Сега пак се оплескали. Карата Насов! Що ще те в театъра? Толкова ли някаква? Аз му казах, ама... Тези хора превръщат в цирки най-гениалната ми идея. Може ли такова нещо? За какво говорим? А вие какво правите? Така е винаги. Ти им кажеш да хванат бълхата, те изгорят целия орган. Моите са същите. Изработваме стратегия за интензивно пробиване на пазарите в Югозападна Африка, а те 3 години пробиват в Югоизточна, където отдавна сме пробили и държим пазара. Същата работа и с природните бедствия. Ти им кажеш да не създават паника, те пишат, че наводнения въобще няма. Водата им е стигнала до гушата. Че то така, гений да си, пак няма да прокопсаш. Трябва и да мислиш. И то по-новому. Аз обаче им се чудя, че те не мислят и по-старому даже. Чудя ти се на акъла, Каратарасов. Как можеш за 2 стотинки да нямаш съобразителност? Ама звате, човек от круша да падне, пас се обърка. Нямаш право! Нямате право, нито един от вас, да падате от круши! Докато ние падаме от круши, японците отруха в 21 век! Без повече круши! Ясно, свате. Сега да се извиним на хората за неудобството. Елате по-напред! За недоразумението, въобще за неудобството, извинявайте. Случва се. Виждате с какъв материал работим. Да, приема се извинението. Няма спокойно. Огледайте се малко. Интелигентни хора сте. Не можете ли да четете? Нали виждате, че е театър? Що щете в театъра? Толкова ли ви е къла? Ама свате! Нали ви казах, че сме в операта? Операта! Операта се наела! Там е по-широко. Тук е театър, тестотия, няма да се съберем. Хайде! Хайде, че само аз чакаме и спихме виното. От! Ето съвременници мои. Видяхте? И ние искаме вече 30 години да изобразяваме светли характери, възвишени помисли, благородни страсти. И ние искаме да се разхождаме с шпаги и да се питаме да бъдеш или да не бъдеш и да накуцваме като сирано от Бержерак. И нашата сцена да бъде в хармония и в щастие. Но виждате какво става. Тъкмо започнем и ние като хората. И зимната ни привечер, зимна привечер. И вълците ни, вълци. И зимата ни почти като в Народния театър. И всичко е толкова красиво и бяло. И се втурват на сцената ние такива хора. Забушуват такива страсти, че да се чуди човек откъде се вземат, защото в живота ги няма. И се омеше всичко. И красотата отиде по дяволите,
и се настаняват в театъра ни, едни старчета и стрели, едни ревизори и дървеници, едни пселени от Титака, едни балкански синдроми и още толкова простоти, че да му се доплаче на човек. Ма как да плачеш, като ресорът ти е друг? Ти трябва да се смееш. И ние се смеем. Със смях на лицето и със сълзи в сърцето се срещаме ние с нашите герои и се борим с тях доколкото можем. Както те казва поетът. Но явно такава ни е уреста. И една зима да не можем като хората да представим. Но всеки със съдбата си. Ние с нашата, вие с вашата. Важно е човек с човека да се среща и човек човека да чува. И да се усмихват. Спиме си ни още 30 години нашия сън. Спокойни сънища. Велослава Методиева, Магдалена Кирилова, Ивайла Йорданова, Симона Йосипова, Китайска китка. Весела, Ивана и Девица. Константина Радева. Александра Минчева. Димитър Стоянов. Владислава Георгиева.